Отпред. Ама клекни бат. Ай, говори. Пусна ли го? Да. Сигурен си? Да, още. Пусна ли го е? Да, бе. Стоп. Да. Така, значи хора, аз съм Пликатор, това е Крис, сега отиваме да нагъме сладолед. Ще правим някакъв влог тук, някакви истории, да я знам какво става. Ще се напивате с сладолед. Да, сега ще им това мелба ще набараме. Напипай го. Тук къде бягаш напред, бе? Значи... Ай, че ще падне батерията. Като цяло си нямам представя какво да говоря в тия влогове. Ти ми ближи мелба и това. Ти ми да ближи мелба. Долна. На мечица пернишка стома на Росен Лафа. Така. Не знам какво да говорим. Давайте някакви теми за такова. Какви влогове да правим, защото до сега само на компа сме правили. В смисъл нямаме влогове тия работи. Пак си имаме с телефона. Четка е галфон. Снимай си зад, брат. Леко е, плейбой. Изграща. Като цяло чай си да покажем кой снима. Кажи здрасти на хората, бат. Здрасти. Така, добре. Така. Надявам се да ви харесва. Снимай вичеца, брат. Опа, чакай. Кума е си дишан тук, това, да. Да, тук е някакви найкови, бат. Галоши. Цървули. Виж са, гледай са. Снимай тук е галфон. Кой е това? Купаца. Така. Тук отдолу пума-мума, това два. Гума. И така. Чакай сега, как се казваш потребителя? Снимай, брат, как ще пади. Чакай. Чакай малко, чакай. Ицоняка. Да, Ицоняка беше потребителя. Значи, пич, надявам се вече си доволен. Ето, това ще е първия влог. Не, това ще е втория влог. Влог. Седно. И няма да си представя. Значи, това ще е влога. Отиваме да нагъме сладолед, майна. Чакай, че трябва да минат някой момиче да ги снимам. Да, на лов за кифли сме. Малки пъти. И така нататък. Тук вече става много народ. Не знам как ще говоря, нещо ме фащи срам. И не е лесно да си говори сам. Не. Да. Разговарям с обектива. Да. Лашка, брат. Ще говорим като един. Ще имаме като такова. Ще ти кажа ти сега последно какво си. Кой си? Они от матрицата. Он е от гората. Да, ще снимем като имаме до това за сладолет. Но къде ще имаме за сладолет? Тук съм учил английски. Гранда. Къде? Гранда. Писанието. Бата, къде ще едем сладолет? Къде ще едем сладолет? Оттам май на една кофичка, тази ще кажа 5 лева. Колко минути стана вече? 3, добре. Ето не се измори ръката. Добре, да, още малко. Човек, ние тук сме като някакви луди, бе. Болите фара, бе, баси. Сега че ма боли малко. Геймплей БГ, брат, какво се прави? Gameplay for the win, май, не сеш. Аре ми бокс, майка, това беше от нас. Там е сладолечето, снимай галфон, така че всичко ще бъде това за днеска и днеска. Да, обърни малко. Другия път, че е с камерата, чао. Крис не може да вземе 2 часа сладоледа. Ще нагъваш ли? Много съм. Снимай. Колко пари дай? Чакай. Но всеки е в джоба, няма. Крис, седай, брат. Alright, it's the homeboy Saba, my girl Andrea D, and your boy Jay Yulo, Chill Brothers in the house. По-само. Здравейте хора, значи ние сме они от гората и той... От Кербала? И как беше Йони от матрицата. Значи аз съм Пликатор, долу тук е Крис. Това ще е първия влог на Gameplay BG. Сега го снимам с телефона, защото забравих си фотоапарата. Така. И... Виж сега,
Аз съм оня с малко спиш този глад. Така ще помня спомня. Малко по-насаме, бате. Не се виждаме хубаво, сигурно. Аре, лаве! Няма, бе. Така, добре, значи ще снима тук кой Апокалипсис. Снима това е пича с лоу клиповете тук. Цяло, какво да кажем? Просто Кербала. Кербала, да? Кербал софт е супер. Супер. Значи аз съм приказал да. Да, каза го вече колко пъти. И като цяло, това ще е първия влог. Това в Пловдив, ако се знаете. Да, това е Пловдив тук в градската. И това е. Чао! Айде, мате. Like boom boom boom, let the boy feel that zoom zoom zoom. Up down boom boom boom. Let the boy feel that zoom zoom. Do it like boom boom boom. Let the boy